Какво мислиш, ще се навият ли? Аз съм инфлуенсър, предполагам сте чували за мен. Чудех се дали не може да ви направим една рекламка, а срещу това да ми предоставите безплатно обучение. Ние нямаме такава практика, но мога да ви предложа... Веско, снимай. Скъпи приятели, вие ме познавате и знаете, че винаги съм бил откровен с вас. Така ще бъде и сега. Преди време с мен се свързаха от езикова школа Фарос. Изразиха възхищение към работата ми и ме помолиха да ги рекламирам. Въпреки че ми предоставиха безплатно доживотно обучение, аз изрично ги предупредих. Ако нещо не ми хареса, аз няма да подведа нито един човек от моята аудитория. За мое най-голямо съжаление се случи точно това. Току-що говорих с менеджера ми, каза, че е склонен да ви пусне 3 месеца безплатно обучение. Hello everyone! Не, аз не говоря така. Просто откакто се обучавам в Център за чужди езици Фарос, животът ми стана много по-изи. Упс, как беше на български? Толкова топла, толкова уютна учебна атмосфера. Английските думи започнаха буквално да извират от непцето ми. And never forget, behind every door is hiding a new opportunity. You just need the confidence to open it. Faros, your path to clarity.